На 27 октомври можете да гласувате с хартиена бюлетина, която член на СИК откъсва от кочана и поставя печат на гърба й. Гласувате първо в квадратчето с номера на избраната от вас партия, коалиция или независим кандидат, като поставите знак Х или В с син цвят. Ако желаете, отбележете преференция в кръгчето. Без поставен знак в квадратчето, гласът ви е недействителен. Сгънете и подайте на член на СИК за втори печат и откъсване на отрязъка. Пуснете в кутията. Бъди отговорен. Гласувай!